Много ми се иска да обърна камерата и да видите как в момента, вместо да гледаме в шпионки, също гледаме морето. Ако вас ви мачка павето, съжаляваме. Отвърте си една бира, пуснете си морски вълни и си представете, че сте при нас. Както всички тези хора в бар Памперо. Добър ден на всички! Много добре си подготвен, много добре си подготвен. Много добре си подготвен. Мачка и Гришо! Вика освен да отворя. Ай на здраве. Казваме на здраве, защото при нас Happy Hour е започва. Ако при вас Happy Hour не е започнал, ами добре дошли в Happy Hour. Ние сме Дули и Мати и днес ще реагираме. Ти много добре откри, бе, Дея. Да, бе, братле. Ти много подготвен. Това от чапката е, да и ти дойде някакъв мозък от чапката. Не, всъщност ми идва от всичките Happy Hour, които направихме на Beach Bar Памперо. Мати, много добър Happy Hour. Бацки и нацки, някакво да ви обясняваме. Вие виждате отдолу на кой ще реагираме. За това е време да удариме последната копка. Давай да видим сега. Какво е направил филето? Не сме го виждали отдавна, майяден. Какво е това отдолу? Пичи, чети. Ако случайно това видео излезе по-рано, да ви кажа, на 16 август с филето сме на участие в The Line Варна. Доста по-подготвен беше в началото на видеото. Да, ще го оставим отдолу. Последите филето, така, последите Витез, текст Fire, Beat, Mix Master Александър Витез, каква изненада, видео Александър Витез, Мямпо Fire, това е. Team 02, Production, давай да видим сега какво става. Готови ли сте? Пускам! Ще пусна. Бате сцената е гробна, носа ковчег. Това бас колата ти отваря Airbag. Всеки слуша само трътек. Може ли да гръмне без ефект и без да EQ-чек? Like this или like that. Вирето се колято прави къмбек. Какво прави? Всяко лято прави къмбек. Like this and like that. Yes, бе, я чакай. Like this или like that. Разтанцува се даже. Ама ти ми идваш мек. Тежа 90, ма за братана съм лек. Аз съм на калория дефицит и на умствен, не сме еднакви. Вират и клюпи, дай некролога е брат ми. Света гърми, насякъде падат бомби и факли. Леви и десни балъчета са всички еднакви. Питат ме, кажи бате лева или евро. Честно да ти кажа, бате вътрешно ми е седно. Значение валутата, сърцето, що ме бедно. Няма джобове за вещите, пълтото ти последно. Какво е? Какво е? Това е, ти видиш, че в момента чувам саундтрака на мислите си за българската музика. Чапа така ли? Чапа така ли? Погледна. Бате сцената е гробна, носа ковчег. Това бас колата ти отваря Airbag. Всеки слуша само трътек. Може ли да гръмне без FBG без да EQ-чек? Like this или like that. Това ми хареса. Вирето се колято прави къмбек. Ама ти ми идваш мек. Тежа 90, ма за братана съм лек. Бра, още малко лек и планирам се покрия. Хората с тебе само има ли кирия. Не се причислявам ни към тия, ни уния. Влиза в мобилето, търса си нова бангия. Препоръчайте ми книга, вземи прочети буквар. Аба ВГД и НМ за бе тикток лепилар. Виж как мисля, че съм присъл, ама врага се бог. Тикток леп... Майко. Това е много добро. Много добро. Тия всичките, дето най-много хейт има в тикток, брато. И не знам, това е тикток лепилар. Браво. И знаеш какво установих? Че ние не сме просто дърти. Ние сме дигитално дърти. Значи нашите баби и дядовци са били аналогово дърти. Те са били просто дърти. Нищо друго не са имали, освен права жица. Не, брат, ние сме дигитално дърти. Ние сме видяли раждането на цялата технология. До момента, в който стигаш и ставаш палцов гангстер или тикток лепилар. Много подготвен. Харесваш ми. Все така да си. Тия кик в брадата, архивиран зип ран. Бате сцената е гробна, носа ковчег. Това бас колата ти отваря Airbag. Всеки слуша само трътек. Може ли да гръмне без FBG без да EQ-чек? Всъщност може, ако е турски сериал.
Понеже няколко пъти го изпя, вече нямаше начин да не ти кажа, брат, има вариант. Винаги има вариант. Или кринж сериал в TikTok. Oh yes, come on baby. Давай. Like this Айде. Фирето се колято прави къмбек. Go hard. Ама ти ми идваш мек. Тежа 90, ма за братана съм лек. Фирето всяко лято прави къмбек. Много хубав бит, много добре направим. Като каза, фирето всяко лято прави къмбек, РДМК го правим от 12 години, да знаеш. Между другото, очаквайте новата песен на РДМК съвсем скоро в канала на РДМК. Казва се Освалдо. И между другото, един чалендж ви правя. Искам да ми изпращате реакции на песента, като я пуснем и ще направим една компилация и ще я пуснем. Да видим, има ли хора, които могат да реагират по-добре от нас, най-накрая да се намерят някакви. Защото не мога да правим ние цял живот това, сещате ли си? Давай сега да говорим за Fire, защото прави къмбек. Това е най-хубавата песен за финал на парти. Смисъл, пускаш. Имало е наистина. И накрая пускаш тази песен, вадиш флашките, хардовете, кабелите, обръщаш се и просто си тръгваш. То път, между другото, знаеш какво ми, не знам що, обаче ми беше, фиерето ми беше много повече някакси абсурдска песен, така разбираш, като песен на абсурд от едно време, така ми звучеше малко. Аз бих го определил на странна комбинация между хапливия език на Ицо Хазарта, хейта на Спенс и... То стига. И те препратки са готини към американските олдскули класики. Но това TikTok е пиларе. TikTok е пилар ги уби. Текст! 1, 2, 3. Бум! Много ясно. Бит. 1, 2, 3. Някакво стане, брат. Видеото. Брат, не. Чапа, не. Не. 1, 2, 3. Мисля, че бензиностанция са добра. Добра бензиностанция, дълно са дали някой лев. Кой ще им даде пари? Но пък Пежото е истински герой в видеото. Пежото винаги е герой в видеото, брат. Добре, ние сме Доли Мати. Това беше реакцията на Fire. Песента му се казва какво? Гроб. Гроб фристайл, брат. Направо много добре. 2 пъти. Приключваме така, както започва всяко партия. Изчакай малко само да го кажа. А именно 2 пъти. 1, 2. Има ли хора, които са тук да се забавляват? Не бе. Доли Мати. Аре, къси. Не бе. Бате се на той гроб, но са ковчег. Много хубав бит. Де знам, мисля, че това през цялото време прави така, се бие в този микрофон. Между другото има нови микрофони, благодарение на Мимката, благодарим ти, Мимка. И гледай сега, оп. И това като се бие тук, дали има проблем? Хаджи, как е? Добре ли? Там не е имало проблем. Между другото, преди да откриеш, моля да питам, тая лимонада като оранжада ли я виждаш? Аз не знам ти как виждаш оранжадата, за да мога да я видя аз оранжада. Какво значи това? Дали я виждам къв цвят? Къв цвят я виждаш? Дали я виждам къв цвят, искаш да кажеш. Оранжева си е оранжева като портокал. Оранжева е? Да. Браво. Откривам. Оранжева си е, ако остане. Оранжева като небето, откривам. Давай следващото. Гаси, колко време? 10 минути, супер.